Огънят пламна около 16 часа вчера по пътя е задъбрава в сухи треви, след което е обхванал и новозалесените райони. В борбата с стихията се включиха 7 противопожарни автомобила от Стара Загора, Казанък, Тец Марица Исток 2 и Тец Контур Глобал Марица Исток 3. В гасенето участваха и служители на регионалната дирекция на горите с високопроходима техника. Заместник метът Йордан Николов също бе на мястото. Пожарът е потушен след 22 часа. На място става да дежурят два противопожарни Пожарния автомобил два екипа от горски служители. Ще бъде извършен и оглед, за да се установят причините за пожара.